Гадаче, почти си работа и в защита. Нямаме сума, че води ги емоцията. Добре, бе, дай. Няма нищо, няма нищо. Няма нищо, кричат децата. Аре, играй, няма нищо, аре. Ники гърбати. Ники сам, сам. Добре, следвай, следвай само, само следвай. Браво. Спас, не дърчи, бе. Спас, не дърчи, бе. Може има и лява страна. Дай бе даш, дай бе даш. Отивай. Добре. Иля, Иля, навътре. Иля, дигни една по земя, бе. По земя дигни една, стига на полузуха да дигате. Кой помага? Бедачев! Сап, сап! Де си ли вратаря? Ники, бивай! Него е тоя страхливец, бе. Това от страх го прави. Бивай! Пак! Това от страх го прави. Место да би долу нищо, той е попи в колината на това. Добре, Коко? Пак! Ей, как гледат само. Ставай, бе! Бедачев ни став. Отстъпвай! Ники Гунгулов да среща! Терзо! Терзо! Добре, браво! Денис, стави се разбира. Добре, дрибал, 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 дрибал и решавай. Бързаш, бързаш, не е там паса. Ей! Дига та глава. Влез се в позицията, Гунгулов. Подаш го там. Сам завършвай! По-бързо, няма който чака. Поемия, не пускай да я гониш. Его Габиров, Габиров, кой е Габиров, кой е Габиров? Супер, Терзо отваряй. Към Терзо отивай. Добре. Загубваме загубени. Доли му топката, църката е нещо страшно. Иначе в отнемането е добре. Гунгулов, и си там ти, сам, сам. Его, его. Сам си ти казал, значи трябва да я поемиш. Айде. Той вътре там. Добре ли е? Чисто играй. Добре. Айде, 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 айде. Сам, сам иди на един си. Или Терзо. Гледай как я дава. Не дигай, момче. Не дигай, бе, Илия. Илия. Дай по земята, бе. Годаш навътре. Сиди си чеши бедрото. Да, лош. Вратар. Поемия. Поемия. Навънка Тони. Тони Тони. Бързо! Браво! Сам играе и Терзо има! Терзо има! Дясно, имаш ли? Идея! Бързо! И подай, бе! Подаде! Ще подаде от тях! Добре ли е? Тони! Пърстъча! Добре! Нареждай! Е, Терзиев! Не,
Дай долго камеля, замени, много долго, много. Браво. Че до гола, дай, Терзари. Имаш и Терзо вляво имаш. Ай, пак е дигнат джитбола. Пак джитбола, пошакме. Пак джитбола. Яй, лева, лева, лева. Ля. Ля. Лошото е, че съм били българи и не слушате. Това е проблема. Ей, Саре, лошото е, че сме родили българи. Иначе, качество е бол. Идаш навътре, навътре. Иде бяха по топка! Ти си пак там, ти! Терзо, идвай навътре, Терзо! Имаме место всичките, браво ли? Добре! Смяна, Терзо! Чакай! Гунгаре, Гунга! Е, как я на ръга! Ай, Ники! Уйми играй само му тук, че стига се отърва от тази топка, бе! Вътре, Ники! Кама, ставай! Към тъча поемай, към тъча и пас! Пас! Сам играй! Хващай! Е! Аре, Тони, аре! Аре, Тони, аре! Топа назад! Дени, спас! Спас и бягай! Аз дясно! Деве! Деве! Изпирай! Бия, бе, Ники, бе! Той ще бия, ма, те плюхи! Няма по-вързо! Педач устъпи. Сега срещате вече. Сам, сам, пас ли? Пас! Браво, сам си! Тръгвай! Привет, Денис! Имаш гунгала! Влезла вътре още! Още, още решавай! Още! Още може да завършиш! Браво! Сам Бог тръгвай тук! Айде да ви тихме Ники, бе! Аре, бе, Денис! Ложи, бе! Влез, влез още, влез още и решавай! Браво! Добре, сам! Тони, отвори! Имаш Тони! Тони сега, Тони! Кой е Тони? Браво! Отвори, бе, начи! Е, го Илия, бе, Илия, бе! Засада, бе! Илия, засада! Смяна! Илия! Задача е на нашата падател. Ари, Фриси. На кой място? Де се върши игра? На Илия, не виждаш ли, че Илия иска изкара? Камене навътре, не виж той лично крана, камене! Лошо ли, че ви? Лошо ли, че ви? Камена, гърба ти, гърба! Там, зад! Топка, Ники, гледай. Ох, леко, бе! Фотото отиде. Ти каш ли ги те имаш? Е, Ютуб. А, така. Открирайте се! Дай му клапа. Ясно, Тони! Трябва зад гърба да защитиш.
Денка, айди, Денка! Камене! Айди, на празно помаш, дай! Знам! Денко пак, Марики! Не е толкова не ми бягай по топ, дай го ли сега ти до акъла! Гони! Там на гърба те, не ми отиде напред! Камене! Тихо, бъркни тук в чантата. Събирай, Денис, събирай, брал камера. Отиди от барчето за меня, от закричка. От кафенето, от венето. Дай ми! То ни е без пари за храта. Айде сега та вида! Айде сега, сам! Не спирай! Браво! И пак, браво! Кома гледаш песен? Пас! Давай, Тони! Добре, бедачи! Пак, Каберо! Давай, ша! Камба! Не поема или завърши, или извади! Чакай! Тони, ти си! Пас! Не поема! Ей! Стиляно ти. Топка, гледай! Сам си! Паз вече, камба, къде си? Ари! Паз, браво! Бие! И що ни е, бе? Дай на камен, де! Добре, дигни я камба! Браво, камба! То пуха, нещо е... Трябва тотално. Топка, земя! Айди, играй, Ники! Отвори на линията! Отвори на линията! Дай го Тони, бе! Давай, бе! Браво, сам си! Поема играй на пръст, да чай! Пак? Камба! Thank you.